вратата. На вратата пише директно, посреща ни самия доктор Тео Ангелов. Ало, добър ден. Сега спирам телевизор. Извинете, погледнете твоя млад човек. Колко ризи е облечен. Гони го, бе! Я оставете човека на мира. Може просто да си е дал гардероба на поправка. Погледнете твоя млад човек. С колко ризи е облечен. Гони го, бе! Ами, господине, вие май сте започнал много утрано сутринта. Малко по-късно, вулгарният вариант на Евгений Минчев се обади отново. Питай го тоя младия от грубарщината ли си купи тия ризи, да си облекал. Не е ли го срам да излез с 13 яки, бе? Да. Бе, погледайте се, бе! Смай... До теб! След такива критики, аз бих потънал в дън, яка. И тъй като младият човек мълчеше, съседът му по място опита да замаже положението. Не е ли го срам да излез с 13 яки, бе? Да. Бе, погледайте се, бе! Смай... До теб! Човека е прав. В технологично отношение е прав човека. Това, за което той говори по дъното на Черно море, го има във всички океани. И този принцип сега се ползва от япончите за тези водородни генератори за колите. Мария, кое е общото между ризите, дъното на Черно море, японците и водородните генератори? Да не е сателитната чиния. Въпросът беше много хитрумен, много умен. Ева,